Флашмоб е нетрадиционна проява, която разчита на случайна публика. Днес над 100 души замръзнаха на местата си с боклуци в ръце и найлонови торбички. Те заеха нестандартни пози и някои дори легнаха на асфалта. С внезапния флашмоб младите хора показаха на обществото, че планетата се замърсява и ако някой не направи нещо, могат да настъпят необратими катаклизми. Защо се включихте в флашмоба днес? Защото много обичам природата и мисля, че всеки човек трябва да малко или много да направи нещо за нея. Защото има много мръсотия по тази земя. Трябва да я спасим по този начин. Защото съм за опазване на всичко около нас чисто и да има хората да се замислят за какво става въпрос. Защо избрахте такъв нестандартен начин? Защото то само като се говори по новините, нищо не се прави, а пък колко по-нестандартно, толкова повече внимание се привлича. Цветан Стойчев има нестандартна професия. Той работи като статуя от 1 година и забавлява хората. Да се включи в замръзналия флашмоб за него не беше проблем, но твърди, че минувачите не разбират същността му. Според него повечето хора приемат замръзването като атракция, а не като протест срещу замърсяването на природата. Мисля, че хората не го разбират. Аз докато бях с този надпис, хората идваха и се снимаха с мене и смисъл чува ги за какво си говорят. Никой не коментира това, което пишеш тук. Одобрявам го, да, защо не да протестираме по някакъв начин, обаче изглежда тук на Балканите трябва да е малко по-първично. Повечето от участниците споделиха, че биха стояли неподвижно в часове, стига поне един човек да се замисли за бъдещето на природата, която по думите им ще се отмъсти. Флашмоб се провежда за пръв път в Велико Търново. Организаторите обмислят и други подобни прояви за бъдеще.